5 засищащи нискокалорични храни с високо съдържание на фибри. Ако една от големите ви цели е да имате по-здравословен начин на хранене, помислете дали да не напълните кухнята си и чинията си с нискокалорични храни, покати на фибри. Може да ядете много тези храни, които ще ви помогнат да се чувствате сити, без да приемате много калории. Храните с по-ниско съдържание на калории също са с по-ниско съдържание на мазнини и захар. Тези нискокалорични храни насърчават загубата на тегло, тъй като приемането на по-малко калории, отколкото приемате, е начинът, по който губите тегло. А богатите на фибри храни ще ви помогнат да се почувствате сити, като същевременно ще са от полза за храносмилането. Ако искате да добавите повече нискокалорични храни с високо съдържание на фибри към вашите ястия и закуски, има много вкусни и лесни опции. Започваме с плодовете. Обикновено имат 100 калории или по-малко на порция, като същевременно осигуряват фибри, основни витамини и минерали. Ето как да ядете повече плодове. Дръжте купа с пресни плодове на плота си или в хладилника. Може също да ядете плодове, като ги прибавите към кисело мляко или зърнени храни. Също така може да си направите плодова салата. Второ, това са зеленчуците. Подобно на плодовете, зеленчуците са пълни с хранителни вещества, а високото съдържание на вода и диетични фибри ги прави доста засищащи. Ето как да ядете повече зеленчуци. Включете разнообразие от зеленчуци в ястията, като моркови и резени краставици за обяд или зелена салата и печено брюкселско зеле за вечеря. Суровите зеленчуци в комбинация с нискокалорични дипове са засищащи междинни закуски и лесно пренесими опции за обяд. Зелените салати за основно ястие или като гарнитура отстрани могат да ви заситят без да доставят много калории. Добавете зеленчуци към бъркани яйца, омлет или сандвич за закуска или в гювеч, сосове и яхнии на вечеря, за да направите храната си по-засищаща, без да добавяте много калории. Също така добре е да включите бобови растения. Варените бобови растения, боб, грах и леща, са питателна нискокалорична опция с високо съдържание на фибри. Те също така са отличен източник на растителен протеин и са доста достъпна и евтина храна. Включете бобовите растения в седмичното си хранене. Супите от лещ и грах са засищащи ястия, които могат да бъдат нискокалорични. Добавете зеленчуци като целина, лук, морков, чесън, за да бъде вашето ядене по-вкусно и пълноценно. Също така може да сложите нахлуд върху салатата си или просто да си направите бобена салата. Мете се да приемате пълнозърнести храни всеки ден. Включете кафяв ориз, див ориз или киноа. И не забравяйте киселото мляко. То е източник на висококачествен протеин. Изберете обикновено кисело мляко вместо плодово или друго подсладено с захар, което има допълнителни калории. Освен това, към чистото мляко може да си добавите плодове или овесени ядки. Също така може да си направите дип за зеленчуци вместо да използвате заквасена сметана.